Ганглион. Какво е и какво да правим? Ако си забелязал малка подотина около китката, пръстите, глезена, която се появява, изчезва, много вероятно е това да е ганглион. Той е доброкачествена киста, пълна с гъста ставна течност. Не е опасен, не е тумор и в повечето случаи не изисква спешно лечение. Често се появява при претоварване на ставата, повтарящи се движения, дълга работа с ръцете или компютър, стари травми, а понякога нямаме обяснение откъде е. Може да боли, в други случаи създава дискомфорт при движение. Усеща се като напрежение. Какво е важно да знаеш? Не го стискай, не го мачкай, не го пукай. Не го игнорирай, ако расте или боли. Почивката и щаденето често помагат. Подходящи упражнения и рехабилитация могат да облегчат състоянието. Операция се обсъжда само ако има постоянна болка, притиска нерв, ограничава движението или се появява отново и отново. Ако имаш съмнение за ганглион, най-доброто решение е преглед и индивидуална преценка. Не всяка подотина трябва да се реже, но всяка заслужава внимание. Грижи се за ставите си, те ти служат всеки ден.